a new home for a while. Let me feel alive. Как аз реших да празнувам моят рожден ден, реших само да празнувам с Кена и с бебчето ми в корема. Реших да пътувам и да оперим Golf Club, защото аз никога не бях тук и зная, че тук е много хубаво спа. И много исках да плувам в басейн, който е навънка, но тук много горещ за мен и защото съм бременна и аз не мога да плувам в такъв горещ басейн, така че само Гена там плува. Аз ще направя снимки. Но ще върна тук след като ще имам раждане с бебчето заедно и ще плувам и там заедно. Днес е много хубаво време, това е пишеше, че ще вали, но сега е готино, беше слънчево, сега е така. Не е толкова студено и сега тук прикарваме време в спа. След това ние отиваме да имаме вечерка тук в един от ресторантите с камини, ще бъде много романтично. И също ще ви взема с мен. Също ще ви покажа новата ми рокля, която аз взех специално за снимки и за днес за вечерка. Така че надявам се, че за вас ще бъде също много интересно. Такива снекови преди вечерка. Тук е клаб сендвича. Такъв.
лобби-бар. Много мне хорошего стила, всичко такого, здорово. Супер. И все расходим из Гена, дошли с до лейк. Только до озера. Да, только я много гуляю на территории, много красиво. Ты кажется, только тебя правил някакие такие снимчица. Много красиво, като малък такъв град. Мисля, че тук също е много готино за сватба. Колко е живописно, релаксируваше, хармония с природа. Искам да ви покажа нашата стая. И така влизаме. Ще започнем от баня. Тук ние имаме ванна, много такава стилна, красива, всичко с дърво. Много готино. Много ми харесва как изглежда. Тук съм аз. Тук има такъв шкаф. Тук е всичко с дърво. Много ми харесва как изглежда. И имаме голямо легло. Много голямо. Днес ще спим много хубаво тук. Тук имаме такава масичка. Аз мисля, че те оставиха ми такова вино за подарък за рождение ми ден. Аз не мога да пи вино, така че Гена сам да ще пи. И там ще ви покажа сега гледка. Ние имаме гледка към басейна и към планини. Тук е горещ басейн, 38 градуса. И там има планини и голф поле. Много готино, много ми харесва. Ще върнем тук отново 100%. Тук също всичко от дърво. Такава тераска. Супер! Вечерка пристигнахме тук в един лобби, такъв бар, много уютничък. Гена да пуши наргилето. Аз нямам да пуша, аз ще пия чай. Гена сам направи наргиле за себе си, защото той знае най-хубаво какво наргиле трябва да направя. Топ наргиле. Топ наргиле в София, да. Ако искате да пушите топ наргиле в София, заповядайте при Гена. Той 10 години прави. Много красиво. Моята закуска. Не знам ако ще ям всичко, но ето това е, което избрах. И лате. Част от цветя, което аз получих за рождение си ден. Ето и букет от Гена. Той ми подари 101 роза. Цвят розово. Винаги ми подарява всеки рожден ден 101 роза, но различен цвят на рози. Много ми харесва. Вече стои около една седмица. Тук има такъв малък букет от родители на Гена. Те ми изпратиха от Санкт-Петербург. Също розович, който знае, че най-любимият ми цвят е розов. И тук също имам един много такъв голям готин букет от бели рози. Този букет аз получих от бос на работа ми. Много ми харесва как изглеждат. Много готини, такива високи, красиви рози. Бели. Любимите ми цветя. Така, завършава моят рождение ден днес. Много съм щастлива, получих много различни подаръци, цветя от приятели, от семейство, от работа ми. Искам да споделя с вас какви подаръци аз получих от моята приятеля, от моят съпруг. Съпруг ми подари почивка през май в Бодрум. Ние ще пътуваме до Бодрум през май. Аз много исках, защото това ще бъде мой последния шанс да има почивка някъде извън България, защото след това през июни и юли ще бъде 8-9 месец и няма как да пътува с самолет. Така че следващата ми почивка с самолет ще бъде само с бебета ми. И аз много исках в един специален хотел в Бодрум. И ние взяхме билети вчера и много се радвам. Сега ще започнем да се приготвя и накрая на май ще пътуваме.
Също така от момичета аз получих такава LED лампа за снимане на видеа, такава LED лампа, която аз мисля, че всеки инфлуенсър трябва и блогер да има, защото тази лампа дава по-хубава светлина. Защото лампа дава по-хубава светлина, примерно като и сега. И аз задължително ще снимам много хубави видеа с тази лампа. Също получих от тях сертификат в Златна рибка и ще отида до там да взема някои неща за косата ми, защото косата ми сега много ми харесва как изглежда. Ще продължава да правя грижа за нея, ще взема там различни неща. Моите приятели, които са от Истанбул, ми подари сертификат в Sephora, няколко сертификати, също ще отида, ще взема новия си парфюм и много, може би, други различни неща за кожа. Също така получих тортичка на любимия ми лемон тарт. От работа ми получих голям, много красив такъв букет. Също така получих цветя от Гена, също така той ми направи фаерворкс, не знам как точно да кажа на български, бях в шок, бях много съм впечатлена. Също така от други нашите приятели, които живеят тук, аз получих също подаръци, там беше скраб, крем, фейсвош, ролер за лицето и такива женски неща. Майка ми, за съжаление, не може да ми изпрати нищо до тук, но тя ми каза, че когато тя ще дойде през август на раждане на бебите, тя ще ми донесе малък подарък същото. Така че много съм щастлива днес. Получих всичко, което искаха. Получих голямо внимание, много поздравления. Искам да ви кажа на всички, много ви благодаря. Този рождения ден за мен е много такъв специален, защото срещам го с бебето ми в Карема и знам, че следващия ми рожден ден ще бъдем двама с бебето ми и с моят супруг трима, да. Много съм щастлива и много ви благодаря отново. Сега отивам да спинкам. Имах голям дълъг ден, но прекарах го както исках, семейства ми. Също утре ние ще ходим с моите приятелки да имаме вечерка. Така и празнуваме само с тях. Тя ще пие твинцо за мен, аз ще пия, може би, само следващата година. Така че много ви благодаря, че бяхте с мен. Надявам се, този влог беше интересен за вас, за моят рожден ден и вие прикарахте го с мен заедно.